Мързелград. Ела в Мързелград, едно вълшебно градче. Там ще срещнеш Роби, Бодия и Спартакус със смело сърце. Стефани е нова тук, с Зиги се запозна и с Пиксел, с Видео и Трикси, да, ще падне луда веселба. Да, в Мързелград, прекрасен е деня. Ела иди с нас в Мързелград за чудни приключения. Мързелград. По идея на Магнус Шевинг. Изгубеният кристал. Има проблем в Мързелград. Следващия път внимавай повече. Пак заповядай. Хей, приятели! Чуйте това! Видях как Спартакус спаси Коте. Направи тройно салто. И скочи чак до небето. Здрасти. Спартакус! Аз се приструвах на теб. И се справи много добре с... Али? Благодаря. Спартакус, вярно ли е, че когато някой е в беда, го виждаш в твоя кристал? Може ли да видим? Да, може ли? Можете! Добре. Но внимавайте. Много е силен. Еха! Вау! Може ли да го задържа? Наистина го искам. Ти го искаш, но на мен ми е нужен. Да, нужен му е. Ами тогава ще се прибера от дома. Да гледам нещата, които принадлежат на мен, и ще карам моята кола, която също си е само моя. Довиждане. Светло, не се сърди. Остави го! Държи се като бебе! Кой се интересува от някакъв си стар кристал? Ами аз. Кристалът! Някой търси помощ! Да! Много го искам. О, не! Светло ще падне в дупката! Трябва да оправя тази улица. Спартакус, ти ме спаси. Благодаря ти. Няма за какво, Светло. Видяхте ли? Беше страхотно! Да, направи... Това беше много храбро. В теб също се крие герой, Зиги. Моят герой не е готов да се покаже. Някъде тук е. Хей, Спартакус! Да, Светло? Пак ти благодаря, че ме спаси. Добре, няма за какво. Другия път внимавай. Да. Спартакус, беше наистина страхотно! Ще ни покажеш ли как се прави? На Спартакус няма да му липсва за няколко минути. Или няколко часа. Скъпи господин Роби, просрочили сте срока за връщане на книгата и трябва да я върнете. Към днешна дата глобата ви възлиза на $4600 и 3 цента. Моля, платете. Дран, дран, дран. Хо-хо-хо!
Тези библиотекари могат да са много нетърпеливи. Аха! Подло държание за начинаещи. Кристалът няма го. Ще напиша писмо до президента на страната, което ще гласи: уважаеми господин президент, за нас ще е чест, ако можете да посетите Мързелград. Добре писмото да пише: уважаеми господин президент, Да. всички ние в Мързелград ви приветстваме с отворени. Случи се нещо ужасно. Не, Стефани добре ли? Да, тя е добре. Радвам се, тя е специално дете, много мило момиче. Но Кмете, забелязвате ли нещо различно в мен? По-големи мускули? Не. Пуснал си мустаци? Не, винаги си бил с мустаци. Не! Кристалът не го няма! Не може да бъде! Какво ще правим? Сетих се! Ще обявим награда, да! Който намери кристала, има право на едно желание! Госпожица Любомиткова, съобщете на всички! Да, господин кмете, веднага. Да, ало! Да, Еха, наистина ли? Да, аз ще помогна. Ало? Спартако се изгубил кристала си? Песи, това е ужасно! И чакай за минутка. Тук Пиксел, да. Кристала го няма начин. Разбира се, че мога да направя плакати. Едно желание. Добре, и принтирам. Изгубен кристал. Награда – едно желание. Какво? Никой никога не ми се обажда. Ало? Спартако се изгубил кристала си. Какво? Извинете, грешен номер. Без този кристал Спартакус няма да знае кога хората са в беда и вече няма да бъде супергерой. Спартако се изгубил кристала си. Затварям чуването. Чао! Спартако се изгубил кристала си. Да. О, здравей! Спартако се изгубил кристала си. Знам! О, не! Спартакус, намери ли го? Още не. Ако бях кристал, къде щях да се скрия? Може би ето там. Добре, стой! Не, Зиги, не гледай! Аз съм добре съм! Къде може да е? Нямам никаква идея! Намери ли кристала? Не, а ти? А ти? Не може да го намери! Перфектно! Чакай малко! Да! Награда!
едно желание. О, колко хубаво! Ще накарам Спартакус да напусне Мързелград завинаги! Моят скъпоценен кристал. Не, ще го върна утре. Или може би по-добре в други ден. Но ако някой забележи, че го няма, сигурен съм, че няма да стане. Разбира се. Да, точно така. Аз ще го запазя за цял месец. Много блестящи неща, за да направим блестящ кристал! О, аз съм гений! Това е очевидно, нали? Точно така! Защо да те връщам? Харесвам те повече от всичко останало. Какво каза? Да те сложа на капака на колата? Да! Да! Намерихте ли нещо? Не, изглежда ще ни трябва чудо. Роби! Да-да! Моят кристал! О! Страхотен си! Вярно си е! А сега желанието ми! Роби, обикновенно не си толкова мил. Махни се, малката! Кметът спомена нещо за желание. Ти постъпи правилно, Роби! Много съм ти благодарен! Щом подлия Роби може да се промени, всичко е възможно. Вярно е! Желанието ми, моля! Да отидем да намерим кмета и да го отпразнуваме! С торта и балони и украса и може би пони! Време е за празненство! Чудесно! Чудесно! Аз си правя труда да създам фалшив кристал,
А те ме карат да чакам с часове за наградата си. Ой, угаси светлините. Истинският кристал. Здравей, смръдлю! Казвам се Свиндлю. Както и да е. Я да видим какво хубаво украшение си имаш. Може ли да го взема? Не, благодаря. Аз имам нещо, което ти нямаш. Какво? Кажи ми. Кажи ми. Ами, много е скъпо. Да. И трудно се намира. Искам го. Може да успеем да се спазарим. Ами, не знам. Среща в къщичката на дървото, за да говорим по бизнес. Добре, но само този път. Кристалът ще бъде мой и тогава Спартакус няма да може да помага на никого. Понякога съм толкова падал, че сам се плаша. Но какво? Див звяр на свобода. Здрасти, Спартакус! Здрасти! Радвам се, че си върна кристала. Голям късмет, нали? Какво има? Нищо. Струва ми се, че... Сигурен съм, че няма нищо. Хайде да празнуваме. Хайде, ела! Аха! Заповядай, смръдлю! Казвам се Свиндлю. Все едно. Цяла планина от комикси. Само за теб. Сега ми дай кристала. Ами, не знам. Планина от комикси и монети. От целия свят. И от Исландия. Какво мислиш? Ами бих искал, но... просто не... Последно предложение. Комикси, монети и голяма чаша. С картата на Тексас, нали? Аз не мога да го направя. Кристалът всъщност не е мой. Явно много си загазил. Взел си кристала, а аз ще те издам. Не го прави. Значи ще го разменим? Аз не мога. Добре, чао тогава. Роби! Ще дойда по-късно и тогава ще говорим пак. Деца, станали са толкова ауч. Роби, очакай! Да. Не вземай комиксите! Чао! Не монетите! Роби! Толкова съм загазил. Пиги, трябва да ми помогнеш. Роби, чакай! Кристалът! Някой е в беда! Аз съм! Помогнете на мен! Помощ! Моля, всички да се съберат! Съберете се, елате насам, съберете
се. А сега нашият почетен гост, подлия Роби. Не бях аз. Не. Ела тук. Качи се на подиума. Да. Така, защото върна кристала на Спартакус, имаш право на едно желание. Аз искам... Дай чувам нещо. Ами, аз съм. Говоря. Махай се. Не! Звучи сякаш Свидлю вика за помощ. Кристалът ми не работи. Знаех си, че нещо не е наред. Ами аз? Да. Не бях. Не съм. Помощ! Някой да ми помогне! Помощ! Заключен съм тук горе! Помощ! Помощ! Спартакус! Помогни ми! Заключен съм горе! Помощ! Спартакус! Помогни ми! Измъкни ме от... Свидлю, дръпни се! Спартакус! Хайде, ела с мен! Добре ли си? Да. Така ли? Трябва да скочим! Благодаря, Спартакус. Няма за какво! Спартакус, направих грешка. Свидлю, това, което правиш, засяга не само теб, а всички. Разбираш ли? Аз намерих нещо, което не беше мое. Да? И вместо да го върна, аз го задържах. Съжалявам. Сгрешил си, но си призна. И каза, че съжаляваш. А това засяга всички. И, понеже върна истинския кристал, получаваш едно желание. Може ли, Спартакус? Разбира се! Искам никога да не вземам нещо, което не ми принадлежи. Хубаво желание! Да. Да празнуваме! Бинг, бенг, дигиди донг, бъбреси, когато си танцувам. Бинг, бенг, дигиди донг, думички вълшебни са за мен. Но сега за танц е време, ела с мен, танцувай ти. Така че хоп, хоп, хайде скоро, върни се и плесни ръцете. Пак, хайде с мен да падне веселба. Мисля, че ми трябва по-голяма възглавница. Нещо ми липсва. Не мога да... Тексас.